отиваме в Нова Загора. Там е Румен Бахов. Слагаме следващите минути, може би в рубриката Пълен абсурд, защото общината с някакво такова официално постановление реши, че пътищата в града трябва да бъдат поръсени с захар. Ето го, Бахов държи захар в ръцете си, за да се махне лошата прокоба на ужасяващите катастрофи в района. Кмета бил така решил, баба Ванга била така казала. Доколко е сериозно това, доколко шеговито, доколко на някой им напомня за тричането, примерно, като странен ритуал. Румен Бахов сега ще разкаже. Добро утро. Здравейте, добро утро на всички, които гледат сутрешния блок на Нова. Искам да ви кажа, че няма шега, няма измама. Господин Николай Грозев, кмет на община Нова Загора, здравейте. Здравейте, добро утро. Добро утро и на вас. Човека, който разпореди да бъдат поръсени главните пътища и важни пътни артерии в района на Новозагорско с захар. Господин кмет, и аз и вие държим по един пакет захар в ръцете си. До тук ли я докарахме, та вече да разчитаме на това? Вижте, в рамките само на няколко дни на територията на Новозагорска община се случиха две много тежки пътно-транспортни происшествия, в които в едното загинаха двама полицаи и 5 други бяха ранени. В друго загинаха 2 млади новозагорчета и третото беше вкарано в болница. Аз и така по преценка на жителите на Нова Загора се случва така, че тези катастрофи се появяват и стават от нищото и на всяка катастрофа има примерно по 2 жертви, което рядко се случва и не би трябвало. Нова Загора е на един кръстопът, на пътен възел. Само да кажа, че ще намираме един много оживен пътен възел. Свиленград, там е Русе, там е Бургас, а там е София. Господин кмете, тук видяхме хора да карат с 80-90 км в час. Никой май не спазва ограниченията. Явно има и хора, които не спазват ограниченията и това води до голяма степен до пътните транспортни происшествия. И решихте, отделихте 50, т.е. закупихте 50 кг захар, след което как стана точно поръсването? Моля ви, любопитни сме да чуем поръсването. Аз първо не съм издавал заповед. Разпоредих на домакина на общината, заедно с един от шофьорите, да тръгнат с един автомобил и да поръсят по осовите линии на всички посоки от Нова. Нека да покажем. Моля ви, уважаеми зрители на сутрешния блок, господин кмете, заповядайте. Аз да застана от едната страна, господин кмета от другата страна. Моля ви, паралелно да извършим това поръсване ритуално. Нека да прогоним, господин кмете, всички зли духове и лошата поличба или прокоба, която нанесе толкова поражения. По древно предание, когато се поръси с захар, се гони лошата прокоба. Да. Нека да я прогоним и ние. Да прогоним и ние. На всички, които ни гледат, искам да ви кажа, господин кмет ръси по едната осова линия, аз по другата. Ето, ритуално става по този начин. Поръсването трябва да бъде много равномерно и в никакъв случай да не се хаби захарта, защото кристалната структура на този продукт поглъща негативната енергия. Това ми го казаха хора, които са запознали. Момент. Аз малко се увлякох. Господин кмете, нека да поръсим и над магистралата. Намираме се, още веднъж да ви кажа, един много важен пътен възел. Румене, да поръсим. Да. Румене, докато ръсите, само да зададеш въпроса на кмета, задавам му го като на кмет, а не като на човек, който вярва, че захарта гони злите сили, а като на кмет. Наистина ли смята, че с поръсване с захар ще намали жертвите по пътищата в района? И как му звучат думичките в контекста, на който водим този разговор, думичките примитивизъм и суеверие? Господин кмете, наистина ли въпрос в студиото смятате, че по подобен начин бихме могли да ограничим пътно-транспортните происшествия? И смятате ли, че може да се коментира и в контекста на думи като примитивизъм, суеверие? Вижте, от край време България и българите са оцелявали благодарение на религията, на писмеността, на културата. Аз смятам, че това не е признак на суеверие, както и да отидеш в църквата и да се запалиш една свещичка за здраве. Така го правим и ние, пък може и да помогне. Вече в тая държава с това лудо каране, с тези катастрофи, хората на всяко едно, макар и мъничко нещо, се надяват. Ами нека да поръсим. Моля ви, вероятно за първ път подобно ритуално поръсване над автомагистрала Тракия се случва. Нека всички, които шофират този момент, да стигнат абсолютно безаварийно за там, за където са тръгнали. Да поръсим и за Бургас, казва господин кмета. Сега поръсихме в посока София, сега да поръсим и за Бургас. Айде да поръсим на тези автомобили, които в този момент минават. Да, свирят, вероятно не разбират какво правим, но ние ръсим
ръсим с цел да ограничим пътно-транспортните происшествия над автомагистрала Тракия. Сега искам да ви съобщя една почти сензационна новина, която разбрах от господин Грозев. Ами лот номер 2 на автомагистрала Тракия от Стара Загора до Нова Загора е неосветен. Имаше един куриозен случай при откриването на лот 2 на автомагистрала Тракия. Това е Стара Загора, Нова Загора. На официалното откриване присъстваха премиерът господин Борисов, президентът, еврокомисарят тогава Йоханес Хан, министри. Да, но нямаше. Но изчакахме около 15 минути да дойдат свещеници. Свещеници не дойдоха. Така искам да ви кажа, уважаеми зрители, лот номер 2 от Стара Загора до Нова Загора е неосветен. Каквото и да означава това. Обръщаме се към... Добре, от студиото ни подсказват, тъй като не е осветен този лот, да го пръснем с захар. Не, ние ще го поръсим, обаче има и послеслов след това на тръгване. Премиерът господин Борисов каза на организаторите, докато не дойде свещеник и не бъде поръсен и осветен магистралата, да не бъде пускано движението, така че аз се надявам, че заръката на господин Борисов е изпълнена след това. Много се надявам и аз заръката на господин премиера да е изпълнена. Искам само да ви припомня, уважаеми зрители, че подобно поръсване с захар срещу пътно-транспортни происшествия и жертвите на пътя досега е имало в Пазарджик и на север. Роднини на близки пострадали при пътно-транспортни происшествия са прибягнали до този ритуал. Какъв е бил успеха на това, ние не знаем, но аз имам още малко захар, господин Грозев, и вие имате. Нека да застанем тук и да поръсим. Идват камиони, но моля ви, не го правете за нищо на света, освен ако не сте в присъствието на представител на властта. Ръсим този важен пътно-транспортен участък, както ви казах, континентален коридор с захар. Дано, господин кмете, никога да не идваме тук, за да снимаме пътно-транспортни происшествия. Последни думи. Няма нито пътно-транспортни происшествия, нито ранени, нито убити. Всеки да достига до там, за където е тръгнал, жив и здрав. И да носи по един пакет захар със себе си и когато се сети, да спре и да поръси част от пътя, по който пътува. Както видяхте, Румен Бахов с, бих казал, силата на сатирата показа и силата на мозъка, тогава, когато се разчита на суеверия, може би, каза и религия, т.е. свърза и с религията кмета този ритуал, да се преборим с проблем, който струва ми се е свързан и с висока скорост, с дисциплина на пътя, с контрол на нарушенията, а както разбрахме и с осветяване на самата магистрала. С усмивка някак си да се опитаме да го завършим.